Бисмилlah, алхамдулилlah, вассалату вассаламу аля расулилlah. Казва пратеникът Мухаммед салалаху алейхи ва салям: ще дойде време, когато онзи, който се придържа към своята религия, ще бъде като човек, който държи жар в ръката си. Хадис е предаден от имам Тирмизи. Не мога и нямам право да твърдя, че времето, в което живеем, е едно от най-трудните. Но мога да кажа, че живеем във време, в което забранено е евтино, достъпно и изкушаващо. А позволеното скъпо, обвързано с условия и лицемерие. В свят, в който пицата пристига по-бързо от линейката, а човешкия живот струва по-малко от промоция в магазин. Загубата на телефон причинява повече болка от загубата на достоинство. Външността, не душата, е мярката за стойност. Съвестта е демоде, а искреността – порок. Парите са новата религия, носители на свобода, справедливост и равенство. Но само за онези, които могат да си ги купят. Лъжата се възхвалява като интелигентност, предателство като умение за оцеляване, а бедността като срам, а не като симптом на една болно подредена система. Голота се нарича елегантност, а моралът – остатък от миналото. Да имаш ценности е старомодно, а да имаш последователи е цел. Колко по-лъскав автомобил караш, толкова по-важен си. Колкото по-малко чувства показваш, толкова по-силен те смятат. Днес, ако обидиш някого, си откровен. Ако го утешиш, си слаб и наивен. Да си честен, значи да си глупав. Да се бориш с достоинство, значи да останеш сам. Масата е пълна за крадци, измамниците, а празна за човек с чиста съвест. Престъпникът е новия символ на успеха. Колкото повече мами, толкова по-хитър, по-уважаван, по-успял изглежда. И ние мълчим. Примиряваме се, свикваме. Наричаме го реалност, но не е. Това е падение.